Здравейте на всички, аз съм Дани Димитров и днес ще поиграем Майнкрафт. Това ще е Survival, трета част мисля. Днес ще ви покажа накратко моята мина и малко ще я по-разширим. Днес ще ви покажа за два епизода. В смисъл аз не съм ги заснел, защото ми отнеха много време. Ще ви покажа какво съм събрал. Тук, не знам защо тия въглища са тук. Тетра са тук. Ето виждате редстон, въглища и лазури. Тук имам 27 диаманта, 10 злато и един стак и 20 желязо. Мисля, че в пеща ето имал съм. Тук значи стават 16 злато. Да го сложим и ще ви покажа, тук имаме кабелсон. Ще ви покажа моята мина. Ето толкова, ще видите колко е дълга и съм намерил в такава дълга мина, съм намерил телефонът ми. Някакво известие получих. И в толкова дълга мина съм намерил само 27 диаманта. По принцип я разширявам. В момента я разширявам. Но ще ви покажа моя остров. Защото аз живея на остров. Нарочно започнах така. Вижте колко ми е дълга мината. Ето ми я. Това тук е краят на мината. За вас ще изкопая 6. Връщам се да ви покажа и островът. С каблтона го разширих малко и си направих път. И си направих път до другия остров, за да стигам по-лесно и по-бързо. Ще бъгна. Не знам що. Бъгна ми се леви бутон на мишката. Както е. Часът е 5 без 7 минути. С този клип гледам да го направя възможно най-кратък, защото няма много време и много ангажименти и така. Казвам начало на мината и сега ще ви покажа острова. Ще се кача догоре да ви го покажа целия. Докато се кача ще ви кажа, че ще направя ще има giveaway на 35 абоната, като този giveaway ще има специален клип към него, в който на този клип ще се гласува и пак със същата програма ще избера един от вас, тези, които искат да гласуват. И така, на 35 абоната ще има клип, в който ще има една седмица срок за гласуване и когато мине тази седмица, ще изтегля победителя. Днес сме 7 2015. Надявам се бързо да направя тези 35 абоната, за да подаря на някой CSGO. И гиването ще бъде на CSGO. Ето моята малка скромна къща. Ето тук ми е леглото. Тук крафтинг тепала, съндъка и печката.
Сега ще ви покажа острова, той е тъмно, но фокато. Виждате колко го направих по-обширен и смятам да си построя къща. Ще има един епизод, в който само ще строим къща. Ето виждате колко е широк и голям острова. Сега ще отидем до другия остров. Ето виждате, аз съм си направил една пътечка, за да стигам по-бързо. И на този, примерно на другия остров мога да добивам дървесина, защото на моят остров няма как да добивам, защото нямам фиданки. И ето виждате острова, той е пред вас. Аз ще го украси малко. Е така. Ако ще така. Да го направим малко по-светъл острова. Ето това е, и да там са дротетата. Няма да ходя, ще се върна на острова. Ако клипчето ви е харесало, дайте един палец нагоре. Ако искате, можете да се абонирате. И долу в коментарите можете да напишете на коя игра да почна да снимам. Не само на Майнкрафт. Ще ви кажа на коя игра искате да снимам. И ще го направя. Ако искате, можете да се абонирате и ако го направите, както вече ви казах, на 35 абоната ще има един giveaway, на който един от вас може да спечели CSGO Go Offensive, който не го знае. Това бях аз, Дани Димитров. Чао, чао!